Здравейте, аз съм Шаро Хекси, както виждате на сега ме GTA 5 онлайн. И това вече е едно обновлено видео, което си го снимам като хората. Съжалявам, ако не мога да говоря много добре. Наистина, не мога да си отварям устата почти. Освен това, тук съм малко подут, но не искам това да ви прави впечатление. Така. Ох, боли ме като смеям, ми е смешно как говоря. Така. Пичове, както сте видели от заглавието на днешния клип, ще купим, по-скоро ще тунинговаме. Аз все още не съм я купил, но исках да я купа в клип, така че ще я купа. Emperor, който аз все още го нямам. Брат ми си го купи и го тунингова, сега е време и аз да го купи да го тунинговам. Добре, нека бъде в червено, ето така. И нека бъде в Office 1. Ето тук и ще отида да го взема. Пичове, почти сме тук. Така. Айде, влизаме. Нека остава и направо джипа вътре. Няма нужда да го мъкна от гараж на гараж. Нека седи тук. Така. Сега да видим на кой етаж ми е Emperor, понеже знаете, тук е на 3 етажа и със сигурност ще бъде на втория. Понеже там май има само свободно място и на третия няма нищо. Сега ще видим. Да, на втория това ме паркира. Значи тук трябва да съм я да видим. А, това ме паркира на третия фак. Явно и втория се напълнило. Ето го там. Добре. Отиваме, бавничко. Ето го! Моят Emperor. Holy fuck, изглежда невероятно, нали? А сега като го тунинговаме, мале, как ще го направим? Направо... Скачваме и да потегаме. Да. Нека отбележим най-близкият Los Santos Customs, ето тук. Уау! Уж го дава, че това ще бъде най-бързата кола. Като топ спид, а не като за Acceleration и Goose там. Пък да видим. Мен не ме интересува, аз си карам с Т20-то. Някои от вас да питаха защо. Избирам само Т20. Защото това за момент е най-добрата кола, може би. За такива състезания, които аз играя. Така че, за сега ще оставаме само с Т20-то. Така... Влизаме! О, е, for the magic touch. Да видим сега. Какво мога да им променим? Арма, естествено. Спирачки. Бъмпарите, я да видим. Оу! Оу! Много по-яко. Това няма разлика. Енджина. Естествено. Мале. Хо-хо! Ще издържа брутално. Това не ви трябва худа. Нека си е така. Порн не ме интересува. Лайца нека е такъв. Нека да бъдем и неон. Нека бъде крил. Това не се вижда почти. Това кола е много ниска. А, това да сменим. Не. А мога да го направя без. Нека го направим без. Е така, нека бъде кристално я. Това е много яко. Поне ме кефи. Огледалата! Мога да ги направя вас и грозните. Ай, брат, не искам да ги правя грозни, бе. Черни или бели? Често казано... Чудя се. Добре, нека са черни. Лейта. Така и той е черен. Али спори, както казах, с тази така... О, не, няма да продаваме. Леле! Колера обаче ще е бял, не искам да е, не може да е бял. Казвам, не ми дреме. GT Wing... Трябва да има спойлер, няма как да е без. С по-голям изглежда по-яко, така че река вземе този. Transmission, естествено рейс, турбо добавяме, колата стана самолет. Wheels, така. Нека бъде... Опа, чакайте. Порт, Chrome Rims. Нека вземем някои много хубави. Да, е, тия са мортални. Това не мога да сменя. Оп, чакай. Тайер, естествено, че тайер дизайн ще сложим. Bulletproof. Тайер са много окей, така. Windows, естествено, ще ги затълним, за да бъдем газари. И сме готови. Нашето бепче изглежда невероятно, вижте го. Същински звяр, така. Нека отидем на летището да го тестваме сега. И така, пичове, тук сме. Обидах се да не блъскам много колата, така че има само малки дръскотинки.
Нека влезем. Уху! Еле! Така, да стигнах тяк, добре. Така. Да отидем на стартова позиция. Хубаво е, че стана ден. Мисля ми да карам по нощ. Така. Идваме тук, да видим. О, има си такъв километраж, добре. Каза за дупка. Да видим колко ще дигне това бебче. Но не забравяйте, че това е мили. Окей, пичове, това чуро е слава ракия. Предните коли, които тествах, дигаха по 120 мили. Това чуро дигна 115. Не мога да кажа, че е бавно, но за разлика от другите изглежда много по-яко според мен. Така че напишете в коментарите дали лично вие бихте си купили такава кола в GTA. Това ще бъде всичко това видео, надявам се да ви е харесало. Ако е така, мога да му ударите по един лайк, да оставите ми коментар и да се абонирате за моя канал, за да не мислите всеки ден. Боричах с мен, ще си мислиш клип. Бай-бай!